Покана за кръщене на 24 юли, 2025 година. Ние, Митко и Христина, каним всички приятели, роднини на кръщенето на любимите ни деца Анджело и Кристияно. Тържеството ще се състои в ресторант Сбъдната мечта от 18 часа. За вашето настроение ще се погрижи оркестър Бурето Бенд, запазването на спомена и лайфовете Студио Прогресивен. Очакваме ви! От името на Митко и Христина ви каним най-учтиво на кръщенето на техните деца, на Анджело и Кристиян. 24.07.2025 година. Аз и моят оркестър Бурето Бенд ще сме там. Ресторант Сбъдната мечта. Очакваме ви до скоро!